В новините днес ще видите полицейски операции на територията на област Стара Загора. Резултатите. Недобър млад строител. Състезание в професионална гимназия Лубурбаер. Отнемане на точки при редица нарушения на пътя. Подробностите сега в новините. Добър вечер, уважаеми зрители! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Три специализирани полицейски операции се провеждат на територията на област Стара Загора от рано тази сутрин. Това съобщават от областната дирекция на полицията. Те са за опазване на обществения ред и срещу престъпността. Вижте повече. Полицейска акция се проведе на територията на Казанлък, Гурково и Стара Загора. Проверени са няколко адреса на криминално проявени лица и има задържани. Над 12 души са задържани в акцията, има хванати за наркотични вещества. Установени са данни за лихварска дейност и принуда, това заяви министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев. Акцията се провежда дни след масовия бой в Казанлък. Припомняме, че след тежки инцидент петима души са с опасност за живота, трима в крайно тежко състояние. Събирането на доказателства е отнело повече време. Иззети са различни земеделски сечива, колове, брадви, ножове за 5 лица, една жена, един непълнолетен гражданин и трима пълнолетни са привлечени към наказателна отговорност за извършено престъпление и убийство. Над 180 автомобила и над 220 граждани са проверени до момента. Това са още пред журналисти комисар Илиян Илиев, началник сектор охранителна полиция в областна дирекция на МВР Стара Загора. Редица мерки ще се вземат в общините от Розовата долина, за да се гарантира редът в ромските квартали. Това стана ясно след среща в Казанлък на кметовете на общини от региона и ръководството на МВР в Стара Загора. Превенция сред ромските общности и засилено полицейско присъствие са част от мерките. Предвидено е още изграждане на допълнително видеонаблюдение на ключови места в общините. Достъп до камерите в реално време ще имат от полицията в специализирани центрове в полицейското управление на Казанлък и в областната дирекция на МВР Стара Загора. Повод за срещата на кметове и ръководство на МВР стана масовото сбиване на 20 март центъра на Казанлък, в което взеха участие 30 души от две ромски фамилии. При инцидента пострадаха 19 души, а 37 годишен мъж почина от нанесения му побой. За убийството са задържани петима души, сред които има един 16 годишен и една жена. Полицейската хроника хванаха другиран шофьор в Стара Загора. На 23 март на улица Генерал Гурко униформени са спрели за проверка автомобил, управляван от 24 годишен мъж. Водачът е тестван за употреба на наркотици. Уредът е отчел положителен резултат за амфетамин и метамфетамин. По случаят се води разследване. Към другите новини, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен посочи като приоритет при оперативните мерки срещу нелегалната миграция укрепването на българо-турската граница. Вижте още. След края на първия ден от заседанието на европейските лидери в четвъртък, Урсула фон дер Лайен припомни, че по искане на Европейския съвет е изготвила писмо, в което е представила подробно действията на Комисията по пакта за миграцията и убежището, предаде Българското национално радио. По отношение на оперативните мерки, фокусът беше и остава преди всичко върху работата за укрепване на българо-турската граница, започването на два пилотни проекта за управление на границите, как се справяме с пристигналите мигранти на границата не само в България, но и в Румъния, както и да се покажат най-добри практики при това управление за бързите процедури, за даване на убежище или за завръщането, каза още тя. Значително повече контролни точки за нарушения по пътя ще отнема вече МВР, след като в Държавен вестник бяха обнародвани промените в наредбата от 2012 година. С нея се определя максималният брой на точките, както и условията и реда, по който се отнемат и възстановяват те. Измененията влизат в сила от 28 март 2023 година. Контролните точки остават 39 в нормалните случаи, за младите шофьори с под 2 години опит зад волана те са 26.
но отнемането на всички точки ще води до загуба на правоспособността за най-малко 6 месеца. Според наредбата се прави разграничение за количество алкохол в кръвта и отнемане на точки, ако караш пил. Така, например, концентрация от 0,5 на 1000 до 0,8 промила ще води до отнемане на 8 точки. От 0,8 до 1,2 промила 12 точки. При рецидив ще се отнемат 20 точки. В случай на отказ водачът да се подложи на тест за алкохол или наркотици, той ще се разделя с 15 точки. Промени се предвиждат и за превишаване на скоростта. С 18 точки ще се разделя шофьорът, ако кара с над 50 км в час от разрешената. Ако бъде хванат повторно, 21 точки, а при системно нарушаване на правилника, 26 точки. Онези, които се движат с неисправно превозно средство, ще се разделят с 10 точки. Също толкова ще коства на водачите и движението в аварийната лента, което е нововъведение. За движение в насрещното платно на магистрала или скоростен път, водачите ще се простят с 15 точки. Ще се отнемат повече точки и за неправилно изпреварване, което е създало опасност за движението – 13 точки. За първи път ще се налага санкция от 10 точки за неправилно изпреварване, което не е създало опасност за движението. За нарушаване на правилата за преминаване през железопътен прелез ще се отнемат двойно повече точки – 10. При неспазване на знак «Спри» – пропусни движещия се по пътя с предимство – ако от това е създадена непосредствена опасност за движението, ще се вземат 10 контролни точки. Онези, които не използват хендсфри и разговарят докато карат, ще се разделят с 8 точки. Шофирането без колан ще води до отнемане на 10 точки, а возенето на деца, без да се спазват изискванията на закона, ще води до отнемане на 12 точки вместо сегашните 6. За преминаване на червено се предвиждат 10 точки. Агенция по заетостта стартира нов прием на заявления от родители и безработни лица по проект «Родители в заетост». Основната цел на мярката е да продължи подкрепата за осигуряване на по-добър баланс между професионалният и личният живот на родителите чрез осигуряването на безплатен детегледач. Освен възможностите за полагане на грижи за отглеждане на деца, ще бъдат предоставени услуги за улесняване достъпът до заетост. По този начин ще бъде осигурена превенция на отсъствието на родителите от пазара на труда. Одобреният проект се реализира по програма «Развитие на човешките ресурси 2021-2027», съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейски социален фонд, а неговият финансов ресурс е 24 милиона лева. Родителите, които могат да се включат в проекта, са разделени в следните няколко групи. Родители на деца от 0 до 5 годишна възраст, незаписани в детска ясла или градина, които имат осигурено работно място по трудово служебно правоотношение или са самостоятелно заети самоосигуряващи се лица, но към момента полагат грижи за децата си и не са се върнали на работа и ползват отпуск. В този случай детегледачът ще получава трудово възнаграждение в размер на минимална работна заплата, като се поемат и дължимите от работодателя осигурителни вноски. Допълнително възнаграждение в размер на половината от минималната работна заплата се предвижда за детегледача в случай, че полага грижи за второ или повече деца от семейството. Многодетни родители и самотни родители на деца от 0 до 12 годишна възраст, които са се върнали на работните си места и децата им посещават детски ясли, градини, както и училище. Трудовото възнаграждение на детегледача е в размер на половината от минималната работна заплата, като се поемат и дължимите от работодателя осигурителни вноски за лицето, полагащо грижи за едно дете до 4 часа на ден. Допълнително възнаграждение в размер на една четвърт от минималната работна заплата се предвижда за детегледача в случай, че полага грижи за второ или повече деца от семейството. Безработни лица, регистрирани в бюрото по труда, които са родители на деца от 0 до 5 годишна възраст, незаписани в детска ясла или градина, грижата е допустима до 8 часа на ден, или многодетни или самотни родители на деца от 0 до 12 годишна възраст, посещаващи детски ясли и градини, както и училище. Грижата е допустима до 4 часа на ден. Това е информация на Бюрото по труда. В дните между 7, 8 и 9 април на територията на община Стара Загора ще бъде извършена дезакаризация срещу кърлежи. Обработката ще се реализира по предварително изготвен график от 8 екипа, информират от Общинска администрация.
Фирмата изпълнител на дейността Експерт Контрол ЕОД запазва правото си за промяна на графика при наличие на неподходящи климатични условия. 43 ученици от професионални гимназии по строителство се състезаваха в Стара Загора. Вижте репортаж от интересното събитие. Професионалната гимназия по архитектура, строителство и геодезия Лубор Байер в Стара Загора е домакин на регионалното състезание «Най-добър млад строител». Регионалният кръг на националното състезание по професионалното направление строителство «Най-добър млад строител» се проведе в два дни – 23 и 24 март. В него взеха участие отбори от 8 строителни гимназии от Югоизточна България. Надпреварата започна с техническа конференция и теоретични задачи. Отборите мерят сили в практически дисциплини. Днес обясни директорът Георги Славов. Победителите ще бъдат определени от външни оценители с участието на членове на браншовите камари. Класираните на първите две места отбори продължават в националното състезание, което ще се състои през месец април в град Бургас. Провеждането на международен архитектурен конкурс за създаване на Център за експериментално куклено изкуство в Стара Загора обсъдиха на среща в Министерството на културата директорът на кукления театър в Стара Загора Дарин Петков и заместник-министърът Марина Василева. В екипа на организаторите на конкурса са още архитектът Явор Панев и юристката Цвета Йоцова. В разговора бяха обсъдени възможности за подкрепа от страна на Министерството. Основната цел на срещата е да получим от Министерството на културата съгласуване за това, което искаме да направим като държавен куклен театър. Ако проектът бъде осъществен, центърът ще се превърне в духовно средище за целия град. На 30 март 2023 година ще обявим официално проекта, а на 17 юли ще бъдат обявени резултатите, разясни идеята Дарин Петков. На срещата присъства и главният секретар на Министерството Тодор Керанов. В разговора бяха обсъдени възможностите за подкрепа от страна на Министерството на културата за провеждане на международен архитектурен конкурс за създаване на Център за експериментално куклено изкуство в Стара Загора. За краткия хоризонт, който имам като заместник министър на културата, искам да помогна да се случват хубави и полезни неща за сценично-художествените изкуства в България. Вашата идея има сериозен потенциал и имате моята подкрепа, заяви госпожа Марина Василева. Организаторите на конкурса декларираха, че той ще бъде проведен по възможно най-прозрачния начин, като за тази цел участниците ще бъдат анонимни, а журито ще бъде официално обявено. От Държавния куклен театър в Стара Загора възнамеряват да поканят за участие в конкурса архитекти от цял свят, които да се включат в създаването на Център за експериментално куклено изкуство. Конкурсът цели да бъде избран най-вдъхновеният и в същото време най-подходящ проект за нов център, който ще допълни дейностите и функциите на вече съществуващата сграда на кукления театър в Стара Загора. Нова опция за закупуване на билети за посещение има зоопаркът в Стара Загора. Нововъведението дава бърз и удобен начин за онлайн планиране на разходка в зоопарка, дом на животни от почти всички континенти. Услугата е достъпна през сайта на зооградината, през официалната й страница в Facebook, както и сканирайки QR-код. Посетителите, закупили онлайн билет, могат да го принтират или запазят в телефона си, като на място е необходимо единствено да го маркират на четеца на турникетната система при входа, без да чакат допълнително. Услугата е дело на студио, което работи в сътрудничество с зоопарка, за да имат любителите на животните и природата улеснен достъп до най-предпочитаното място за разходка в Стара Загора. Посетителите от 4 до 18 годишна възраст, както и пенсионерите, заплащат такса от 3 лева, а за хората над 18 години билетът струва 6 лева. Безплатно е за гости до 3 годишна възраст, както и за хората с увреждания с 50% или повече процента намалена работоспособност. Съвсем скоро ще бъде достъпна и опцията за електронен билет при груповите посещения. Пропуск за зооградината при над 10 възрастни струва 4 лева на човек, а при групи над 15 души от 4 до 18 години – 2 лева, като към момента може да се купи само на касата на зоопарка. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Приятни почивни дни!